Сиглете ми една карта и трябва да познаете максимално много думи за една минута. Как се казва човек, който ти е много близък на теб? Приятел. Точно така, това е първата дума. Втората дума е, когато искаш да нарисуваш себе си, как се нарича? Правиш картина на самия. Браво, супер! Професор. Професор, да. Третата дума е, имаш го на якито, с него си отваряш и затваряш якито. Не е цип, другото, което са кръгли такива, как се нарича? Копчета. Копче, да, точно така. Две думи са, не пропуска куршуми, как се нарича? Бронебоен. Това е като автомобил, само че много тежък, който не пропуска... Това е танк. Да, а какъв танк? Бронебоен танк. Брониран танк, да. Добре. Сега, човек, който е магьосник и прави неща с карти или с други неща, с които прави трикове. Йокер. Карам едно зайче или примерно скрип. Магиосник. Не магиосник, ми опитник. Фокус. Добре, и последното, това е една като българска подправка, така да кажем, която събира различни сол, пипер и различни така хубави неща в едно. И става, прави се циганска баница, да кажем, от него. Шарена сол. Браво, това са супер.